Добре дошли в канала на LifeStore. С наближаването на великденските празници искаме да ви зарадваме с един безглутенов, веган и без захар козунак, който ще зарадва тези, които не могат да се насладят на класическия козунак. Започваме с няколко чаши мляко, към него добавяме мая, оставяме да набъбне за 10 минути и към тях добавяме еритритол. След това разтапяме алтернатива на масло и добавяме към сместа. След това се отправяме към микса за печива на Mills & Folks. Оставяме в планетарния миксер да се миксира, след това добавяме неутрална мазнина и миксираме за още няколко минути. След като тестото е добре комбинирано, с шпатула го събираме на една топка и увиваме и оставяме на топло място, за да втаса. След като тестото е престояло около 1 час, взимаме половината и започваме да оформяме козунака. Като аз ще го оформя в една лесна плетеница с малко шоколадови топчета за плънка. Оформям двете ленти и ги увивам. След това премествам в подходяща форма, поливам с малко кленов сироп за златна коричка, поръсвам с еритритол и отправям да се запече за около 50 минути. Ето така вече сме готови. Пожелаваме ви светли празници от LifeStore.